Поздравления! Става вторият най-млад дебютант в историята на елитния ни футбол, като излиза за първи път на терена на 15 годишна възраст. Многократно селектиран в класация на Европейската футболна централа за талантливи състезатели от Източна Европа, разполагащи с сериозен потенциал. Моля за бурни аплодисменти за вече издадения най-добър млад футболист Кирил Десподов, ЦСКА. Добър ден на всички. Първо искам да благодаря на моите съотборници, на моите колеги, всички, които са гласували за мен, на моят треньор, на клуба ми. И мисля, че всички сме заслужени.